Заслужава ли си да отидеш до морето за 2 дни? Отговор ми категорично е да. Много си починах с децата, беше им супер готино на плажа, прибрахме се набързо да си поиграят. Водата не беше още много топла, но няма значение. А за тези шишенца искам да ви направя отделно видео и ще ви разкажа. Позабавлявахме се като русалки, гледах винаги да им предлагам поне или на обяд или вечерта супичка. След това посетихме едни водопади. На следващата сутрин, преди да заминем за България, минахме през ето тази пекарна. Хора, много вкусни неща имаше и просто съм в Тасос, ако сте, трябва да отидете до тая пекарна. А към хотелската част имаше така една зона за деца, така че докато сестра ми и мъже оправяха багажа, с децата си поиграхме и преди да стигнем ферибота се отбихме през това местенце, където имаше супер интересни неща за подаръци, каквото се сетите, зехтин, подправки, баклава, някакви сапунчета имаше и те бяха много готини, детски. Тук са подправките, за които ви говорих, и имаше вина също така, сувенири и седнахме докато изчакаме ферибота. То беше към обяд, да хапнем пак по една супичка. Това са кюфтенца, пък между другото слагат канела. И тук вече сме си в Силистра. Ще продължа в следващ влог.